Здравейте и добре дошли в филмът започва с кратко текстче, в което пише, че много хиляди кубинци са завлякани в Америка с лодки и покрай поданиците на Кастро са дошли в Америка и много престъпници. Един от които Антонио Монтана. Той се пробва да излъже граничните полицаи, обаче те не се хващат, намерят татуировката му на ръката, която всъщност е от затвора и не го пускат в Съединените щати. В затвора най-добрият му приятел Мани му казва, че някакъв човек ще им плати и ще им даде зелени карти, ако очистят някакъв политик Ребенга, който е измъчвал някакъв приятел на човека, който им плаща. След като преместват Ребенга в затвора, Мани го преследва и таман да избяга, Тони го прихваща и го убива изненадващо. Така нашите момчета се здобиват с зелени карти и правото да отидат в САЩ. В Майами те си намират работа, като приготвят сандвичи, обаче на Тони вече му писва и пита Мани какво стана с този човек, който им беше платил в затвора да очистят Ребенга. След това той се появява отзаде и им дава сделка, която Тони не харесва. Ядосва се и казва, че не е хамален и не е някакво тъпо муле да му пренася коката. След което той му дава друга оферта, с която Тони е доволен. Директно след това напускат работата и оставят готвача да се оправя. В деня на срещата подготвят план, в който крият парите в багажника, ако нещо се обърка. И нещо наистина се обърква. Тони е хванат и единият от приятелите му е убит. Таман и Тони да стане инвалид, Мани идва и спасява Тони. След като се измъкват с парите и стоката, директно я носят при шефа си, Франк, който е някакъв дядка. Той ги запознава с приятелката си, Елвира. След като я вижда, Тони директно иска да разтвори бузите. В ресторанта тя пита Франк да танцуват, обаче той прекалено дърт и праща Тони. След това Тони я заговаря, обаче тя му казва: Дори да бях сляпа, отчаяна и загоряла на самотен остров, щеше да си последния, когато бих изчукала. Тук Мани се пробва да научи Тони как да сваля момичетата от Майами и даже прилага техниките си в действие. След това Франк праща Тони да забере приятелката му до някакъв ресторант, а в колата му Тони се нашмърква и се пробва да се целува с Елвира. Тони се прибира в къщи при майка си, където й дава $1000, обаче тя не ги приема, защото мисли, че са мръсни пари. След това майка му го гони от вкъщи и сестра му го последва, доста съм сигурен, че заради парите, и си тръгват. Мани вижда сестра му и прави комплимент, обаче Тони се ядосва и му вика. След това Франк организира среща с един наркобос, където разбира, че човека на Франк всъщност е бил таен шпионин и го убиват. След като се връща обратно, Тони казва на Франк, че това е много добра сделка, обаче Франк му казва да замрази сделката. Те се изкарват и Тони напуска работата при него. На другия ден Тони отива при Елвира и разказва какъв хубав живот може да имат заедно и да си направят деца. Тя не му казва нищо и разсъждава над въпроса му. През вечерта Тони отива в клуба и вижда сестра му как танцува с някакъв мъж. Почва да го гледа на кръв и иска да го убие. След това при него идва някакво корумпирано ченге и му дава сделка, който той приема и отива след това при Елвира. Когато Франк вижда това, отива при него и му казва да се махне, обаче Тони му казва, че няма топки и да се маха той. След това Тони вижда как този мъж опипва сестра му и я води в тоалетната.
той се втурва там и удря шамар на сестра си. А Мани, като истински джентълмен, я изпраща до вкъщи. Когато Тони остава сам, някакви наемни убийци се пробват да го убият, обаче той успява да избяга с минимални щети. Казва на неговия човек да звънне точно в 3 часа и да каже нещо на Франк по телефона. След това Тони отива да убие Франк при неговата заложна къща. Конфронтира го и му казва, че той е наел убийците да го убият и казва на Мани да го убие, а той убива корумпирания полицай. Директно след това отива при Елвира и казва, че от тук нататък ще живее при него, и очудващо тя се съгласява, даже се женят. Обаче докато Тони пере пари, го хващат някакви детективи и му казват, че ще лежи в затвора. Той не се притеснява, защото има толкова печен адвокат. Адвокатът му в крайна сметка не може да направи нищо и му казва, че ще лежи горе-долу 1 година в затвора. Но Тони това не му харесва, защото има някаква травма от затвора. Той изкарва обаче голям късмет, като ония наркобос в началото му казва, че ще го изкара оттам, ако убие някакъв влиятелен репортер. В крайна сметка не го убива, защото има деца в колата. И наркобосът праща цялата си армия в кралството на Тони, за да го убият. Тони обаче се притеснява за друго, защото сестра му липсва и отива при майка си, за да попита къде е сестра му. Майка му казва адреса и намира сестра му и Мани омъжени и полуголи. Той директно застрелва Мани. След като се прибира, обаче почва да разсъждава на действията си и почва да съжалява, че е убил Мани. После сестра му влиза в стаята и... Тони, хайде, чукай ме. Чукай ме, Тони. Джина. Чукай ме, хайде, просто ме изчукай. Обаче някой от наемниците на наркобоса влиза и я убива с картечница. След това става ето тази голяма престрелка, в която всичките гардове на Тони умират и той остава сам. В тази сцена виждаме как Тони направо става безсмъртен и те направо си хабят патроните по него. Обаче той маняк, дет мяса, че е все едно излезнал от матрицата, го изненадва в гръб и го убива. И така приключва филма.